Дами и господа, този поздрав е специално направен от мама Адриана и тати Димитър за сина им Ахмет Патрона от Ракитово. Вали гърми на Ахмет Патрона, всичко му върви. За най-прекрасното семейство Адриана и Димитър и за тяхното дете Ахмет Патрона. Хайде, Ахмет, ти си гордостта на фамилията Бекташеви. Бабар ден цело Ракитово, тумаре фамилия са Бекташеви. Яша бе Ахмет Патрона от Ракитово. Ахмет Патрона си боса на Ракитово. Всяка майка Ахмет Патрона не ражда, той е вълк единак. И Симан Будбари фамилия Капа Баро Тумен. Нова мода, нова визия, всяка вечер телевизия. Копирате ги, ама на празно, оригиналът си личи ясно. Когато минат фамилия Бекташеви, всички замлъкват веднага бе. Душманите могат само да лаят. Вали гърми на Ахмет Патрона, пак му върви. Ахмет Патрона, наше перахмано ми фамилия Бекташеви, ода си ми ашине, ода си легендата на Ракитово. Обаре думу кабаре вилеско е Ахмет Патрона от Ракитово. Нова мода, нова визия, всяка вечер телевизия. Копирате ги, ама на празно, оригиналът си личи ясно. Когато минат фамилия Бекташеви, всички замлъкват веднага бе. Душманите могат само да лаят. Хайде, Ахмет, ти си гордостта на фамилията Бекташеви. Бабар ден цело Ракитово, тумаре фамилия са Бекташеви.